Първо домакинско поражение за ЦСКА 1948 дошло в двубоя с Крумовград. Защо се стигна до него? Сега разбираме от наставникът на домакините Николай Панайотов. Господин Панайотов, поражение за вашия отбор днес. На какво отдавате цялостното представяне на тима? Отдаваме го на това, че изиграхме много слаб матч и съответно загубихме доста тежко. Но да, аз знаех, че ще има голяма умора, но няма така и не се случиха нещата и за огромно съжаление, много лош резултат за нашия отбор. Във втори пореден двобой се изправяте срещу тим, който играе с трима бранители в линия, който се защитава и с петима в дефанзивен план. Превръща ли се по-скоро бели проблем това, имайки предвид и трудния обрат, който постигнахте срещу тима на Берое в турнира за Купата на България, или просто момент на неточност? Не, най-големият проблем, че през първото по време загубихме изключително много един отбор с средата на терена, но там ни дойдоха проблемите. Съответно така не можахме да осъществим нужния контрол. Бях убеден, че отбор на Крумовград ще бъдат по-свеж от нас, защото ние реално сме почули 48 часа от предния, но това не може да оправдание и това, което казах, изключително слаб мач за нашия отбор. Доколко и бързото инкасирано второ попадение през втората част пречупи вашите футболисти и всъщност промени цялостния ви план за завръщане в срещата? И да, пред 2 на 0 нормално. Трудно може да се върнеш матча, въпреки че така опитахме да вкараме офанзивни хора, да се опитаме да върнем гол. Имахме така няколко ситуации, но като цяло не се получиха нещата и така отбор на Крумовград заслужено ни победи. Сега ви предстои последен матч за годината срещу Арда, имайки предвид успеха съвсем скоро срещу този съперник, имайки предвид и всички обстоятелства около тази среща. Какво очаквате от вашите състезатели като реакция, за да може да завършите годината с успех? Първо трябва да видим дали ще имаме така необходимите сили и дали ще успеем се възстановим, но задължително трябва да се вземе този матч, тъй като така след поредица от добри мачове да паднеш къщи по този начин така е малко унизително и се надявам така да може да дигнем отчетата за мач с Арда и да покажем друго лице и да успеем да победим. Благодаря ви, пожелавам ви успех. И аз благодаря.